Момба таено, с усмивка толкова ярка, блести като звездите, осветявайки нощта. Нико, кученцето нетърпелив и сладък, заедно те са готови за голямото постижение на лекаря. Момба и Нико, те са на мисия да посетят болницата и да дадат най-доброто си. Операционни стаи, инструменти в изобилие, помагат на хората и много повече. В операционната светлините светят високо. Момба и Нико стигат до небето. Шприцеве и ножици изглеждат забавно, учейки се как лекарите свършват работата. Момба и Нико, те са на мисия да посетят болницата и да дадат най-доброто си. Шевове, игли, всичко е толкова яко. Изправят пациенти, все едно са в училище. Рентгенови лъчи светят, машините бръмчат и звънят. Момба и Нико потапят се толкова дълбоко. Лепят и подрязват, лекарите са бързи. Всеки голям предизвикателство е посрещнато с удар. Момба и Нико, те са на мисия да посетят болницата и да дадат най-доброто си. Виждайки кръвта и неприятните неща също, всичко е част от помагането за мен и за теб. Правят големи избори, това е много забавно. Момба и Нико са готови да бягат под натиск, но никога не се страхуват. Лекарите винаги намират начин да вдъхновят. Момба и Нико, те са на мисия да посетят болницата и да дадат най-доброто си. След операцията виждат усмивки толкова широко. Те са герои днес, изпълнени с гордост. Момба, таено, Нико, кученцето, заедно те се учат, никога не се предават. Те са лекари по сърце и ще помогнат и на теб, готови да се справят с всичко само за теб.